Здравейте, приятели! Това е началото на втория февруарски брой на Балкан Фолк за 2019. По време на днешната ни среща ще видите резултатите от класацията ни Песен на годината. Припомням ви, че тя се провежда за 18-ти пореден път. 12-те песни, които са спечелили първите места през съответните месеци на изминалата година, ви припомнихме във второто предаване за месец януари. Вие имахте възможност да гласувате и сега ние сме готови да обявим резултатите, след като те бяха обобщени. Преди да разберете коя е песента победител на 2018 и нейните подгласници, нека да си припомним 12-те песни през изминалите месеци на 2018. Припомнянето на песните победителки започваме с класираната на първо място през януари 2018 Седнала Гинка. Изпълнението е на дамите от женски народен хор Плетеница към Народно читалище Съвременник 1986 град Пловдив. През февруари миналата година месечната класация оглави песента «Хайде Калино» в изпълнение на певческата група от село Полковник Серафимово, община Смолян. Песен на месец март за 2018 година е «Айда, айда». Изпълняват Христина Анастасова и Десислава Колева към Тракийско дружество Родопи, Асеновград. Стигнахме до песента, която през април миналата година е била най-харесваната от всичките четири предложения. Песен на месец април за 2018 е «Бухал буха», изпълнява фолклорна група «Славейче» към Народно читалище Климент Охридски, село Осеновлак, община Своге. Продължаваме с песента на месец май. През петия месец на 2018 най-много зрителски гласове събра песента «Да знам, Лено Мори». Изпълнението е на формация за автентичен фолклор «Куклици» от Пловдив. Сега следва да си припомним песента победителка от юнската ни надпревара. Званието «Песен на месец юни 2018 притежава «Росни ми, росни русице». Изпълнение на Иванина Костурска от село Ръжево Конаре, община Калояново. Време е да чуем и песента, спечелила първо място през седмия месец на 2018 година. Това е «Горица ситна зелена» от репертуара на женски народен хор към Народно читалище «Развитие 1902» село Мерданя, община Лясковец. Припомнянето на песните, включени в годишната ни класация, продължава с песента на месец август. Победителка за 8-я месец на 2018 е «Северняшка китка» в изпълнение на вокално трио «Звън» град Севлиево. За септември 2018 победител стана песента «Пофалил се млад фитан» от репертуара на мъжка фолклорна певческа група «Русалии» от село Бачево, община Разлог. Сега предстои да ви припомня и 10-та песен, т.е. тази, която носи званието «Песен на месец октомври». Тя е с заглавие «Гори ми, гори, юначе» и от репертуара на група за изворен песенен фолклор от село Смилян, община Смолян. Продължаваме с припомнянето на песните от годишната класация. Песен на месец ноември за 2018 е песента «Дилмано Дилберо» в изпълнение на децата от вокална формация «Шарени маниста» град Пирдоп. Обзорът на всички песни, носещи званието «Песен на месеца» за 2018 е почти към края си. Остана да ви припомня само последната 12-та песен. Песента на месец декември, слушаме я. «Зиомни, мазиомни» в изпълнение на ансамбъл «Змейчани», село Змейца, община Доспат. След видеопрегледа на 12-те песни, които участват в годишната ни класация «Песен на 2018 година», е време да обявя и победителите. Няма да бавя повече този момент.
Преди да чуете песните, класирани от вас на първо, второ и трето място, ще ви припомня, че в годишната класация се присъждат и две поощрителни награди за изпълнение на автентична песен и песен, на която е обработен фолклор. И така, наградата за автентична песен получават момичетата от фолклорна група Славейче от село Осеновлак, община Своге. Те спечелиха тази награда за изпълнението на Бухал Буха. Нека да ги чуем още веднъж и, разбира се, да им кажем честито. Бухал Буха лико цапи гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Лику цапи важя суче гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Важя суче луки връзва гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Коя мома ще се душка гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Неви мома ще се лушка гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Кой ли момък ще я лушка гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Тодор момък ще я лушка гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Ваша лушне триша цуне гео мео гео перо мау иу и гриво старо зе та прозе канда и кацика бре пели ванче девойче. Втората поощрителна награда, която Балкан Фолк дава, е за обработен фолклор. Печелия женски народен хор Плетеница от град Пловдив.
Продължаваме напред. След като чухме песните, които получиха поощрителните награди, сега е време да разберем кой печели и първите три призови места. Вие сте тези, които класирахте песните на първо, второ и трето място. Аз съм тази, която обявявам резултатите. И така, третото място е за Христина Анастасова и Десислава Колева, които пеят към Тракийско дружество Родопи Асеновград. Това престижно отличие те получават от вас, зрителите, за изпълнение на песента «Айда, айда». Казваме честито и на тях, слушаме ги. И така, време е за третото място. Чухме песента, която заема трето място в класацията ни песен на 2018 година. Сега логично е време да продължим и с втората позиция. Тя е за песента «Пофалил съм млад Витан». Изпълнението е на мъжка фолклорна група Русалии от село Бачево, община Разлог. Честито на господата, нека слушаме и тях. Yeah.
като чуя гавази, да му чирия турили, на кой 100, на кой 200, на млад Витан Иляда. Чуди се Витан Майсе, какво да си продаде, чирия да си изплати, да си продаде стара майчица, пари не че му стигна, да си продаде враньото конче, конче че му требува. Тога си Витан реши да си продаде булчето, булчето с мъжко дете. Отведе ги Витан на пазаре и се силно провикна. Ей, рубиня се продава, рубиня с мъжко дете. Почул ги цръна рапин и си булчето купи, булчето с мъжко дете и ги закара параплъко. Расна ми порасна детето и майка си питаше: малеле, стара майчице, това ли ми е бащата? Стигнахме и до кулминацията на днешната ни среща. Моментът, в който ще обявя коя е песента победител за 2018 година. Предполагам сте притаили дъх. Няма да бавя момента с обявяването. И така, това е Дилмано Дилберо. Изпълнява вокална формация Шарени маниста от град Пирдоп. Честито на изпълнителите, а това е една формация, която традиционно участва в шампионатите и в фестивалите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Само през изминалата 2018 година те имат спечелен златен медал, номинация за голямата награда на световния шампионат по фолклор. От този форум получиха и специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. От сърце честитя първото място на Шарени маниста и на техният ръководител Марияна Върбанова. Дилмано Дилберо, Дилмано Дилберо, Дилмано Дилберо, Дилмано Дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо. Дилмано Дилберо, Дилмано Дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо. Да цъфти, да върже, да цъфти, да върже, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш. Помуни га, побуцни га, помуни га, побуцни га, те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Помуни га, побуцни га, помуни га, побуцни га, те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Дилмано Дилберо. Е, уважаеми зрители, остава малко време в предаването. Затова бързам да ви представя в рубриката ни Откритие представителен ансамбъл войводинци от Пловдивското село Войводиново. Илияна Божанова работи с изпълнителите, които ще гледаме в следващите минути. Thank you.
Представители на ансамбъл Войводинци при Народно читалище Веделина 1928 село Войводиново е създаден през 2004 година. За 14 годишната си история ансамбъла е създал повече от 33 танца и много песни. Аз мисля, че най-ценното в ансамбъла са самодейците. Над 150 човека, обособени в 9 танцови групи, 2 певчески групи и децата, най-голямото богатство. Децата от 4 до младежка възраст до 25 години, над 90. И това е са самодейци от едно пловдивско село Войводиново, с голяма любов, с много усърдие, с много уважение, с много дисциплина. Идват всеки ден в читалището, обособени в различните групи, разбира се, и се радват на българския фолклор и го представят много успешно навсякъде и в страната, и в чужбина. Репертуарът е доста богат. Ние сме ансамбъл за обработен фолклор. За съжаление, в нашето село нямаме запазен автентичен фолклор. Това е поради факта, че селото е много близо до град Пловдив. И тъй като селото също има жители, приселници от различни краища на страната, затова аз като хореограф и като ръководител художествен съм решила, че трябва да запознае самодейците с фолклора от цялата страна. И то не е само танцово и песенно, но това е съпроводено с съответните костюми, с разкази за отделните стилове, с обичаите. Практически представяме всички фолклорни области. Старопланински събор Балкан Фолк. 23-то издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Четвъртото издание на фолклорното съревнование ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в царствения български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат доказали се вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Участниците с най-добри постижения ще бъдат отличени с медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАП. Заповядайте! Е, приятели, вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Ще видите и чуете нашите 4 предложения в класацията за февруари 2019, а след това ще гласувате за песента, която ви харесва най-много. Пред колата припка.
ушей. Ти млада воевода, имам си конек за тебе. Имам си конек за тебе и за твоята верна дружина.
Така, ако вече имате своя любима песен сред тези три, то гласувайте за нея. Има три възможности да го направите. Едната е като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Втората е като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Казах ви всичко, сега е ваш ред. Гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Аз ви казвам довиждане до следващата седмица по същото време.